геймърска машинка за 800 лева. Представям ви последното ни творение, което е в тази Deepcool кутия, която е доста приятна с RGB вентилатори. И веднага ви представям и частите, които са в нея. Дъното е употребявано MSI H510MB с 12 месеца гаранция. Процесорът е i3 10100F с 12 месеца гаранция. Това е 4 ядра 8 нишков процесор до 4,3 ГГц Boost. Видеокартата също е употребявана MSI GTX 1660 Super с 6 ГБ памет. RAM паметта, която виждате да свети, е Team Group T-Force Delta RGB 2x8, 16 ГБ общо на 3200 МHz. Тя си е чисто нова, диска е чисто нов, който е Apacer 512 ГБ, това е Gen 3 NVMe. Захранването е Game Max 600 W бронз. Кутията е този Deepcool CC360 с RGB вентилатори в черно, а охлаждането е Colling Umbra EX 180 с ARGB. Всичко, последните компоненти, които ви казах, са нови, употребявани са само дъното, процесора и видеокартата. Другите процесори имат от 2 години нагоре гаранция. Ако ви харесва, ако искате да го поръчате или имате въпроси, или искате да сменим някой компонент от тази конфигурация и тогава да го закупите, можете да ни пишете съобщение или да влезете в нашия вебсайт pimpmypc.tech.